Това е процедурата Morpheus 8 за лице при белези от акне. Показваме всички стъпки от началото до края. Започваме с нанасяне на обезболяващ крем. След това доктор Трачева отваря и поставя нова стерилна приставка с игли към апликатора. Важно е да се знае, че тази приставка е еднократна. Използва се само за една процедура и се изхвърля веднага след това. След като упойката подейства, почистваме лицето, кожата е изтръпнала и не се усеща болка. Лицето се разделя на няколко зони, като всяка се обработва с 3 последователни преминавания. При всеки пас доктор Трачева преценява дали да коригира параметрите дълбочина и енергия според нуждите на кожата. Така се въздейства както на повърхностните слоеве, така и на по-дълбоките белези. При процедури за тяло параметрите се съобразяват с количеството мазнина и степента на целулита. Обработва се цялото лице, чело, околоочен контур, назолабиални гънки, брадичка и линия на челюстта за цялостен ефект и подобрено качество на кожата. Усещането по време на процедурата е за затопляне с леки обождания и на моменти лека болка, но без силен дискомфорт и със сигурност не по време на цялата процедура. В края доктор Трачева дава конкретни указания за грижата след процедурата, кога да се използва подходящ продукт, слънцезащита, хидратация, почистване. Процедурата е кратка. Най-дълго време отнема изчакването на упойката, между 30 и 60 минути. Самата работа върху лицето продължава около 15-20 минути, така че дори да е неприятна за някой от клиентите, поне процедурата е доста кратка. След това може да се върнете към ежедневието си, няма възстановителен период. Възможно е леко зачервяване и малки следи от обождания, които отшумяват в рамките на няколко дни, но още след втория ден можете да носите грим върху тях. В зоната с белезите в дълбочина се получават сраствания и за да може да се разкъсат реално белезите в подкожието, минава малко по-дълбоко с малко повече енергия. Сега днес какво беше освен двойното измиване? Само хидратация, сега ще ти сложа и слънцезащита. Добре. Не смятам, че има нужда повече да слагаш слънцезащита. По-скоро в някакъв момент, ако усетиш лицето си, пак може да сложиш крем. Добре. Въпреки че ще забележите първите резултати още в рамките на 10-15 дни, те ще продължат да се развиват цял месец. А след 3 процедури ще видите окончателния ефект от Morpheus 8.